Има и звук. И да не се качи нагоре, че ще паднат другите. Една мексиканска вълна, не може. Да, направете мексиканска вълна. Айде, мексиканска вълна. Елате всички да се прави. Как се прави? Единия скача и другите след него. Така ли? Чакай, да, ще ви режисирам. Не! Първо е така. Не! Ида първо скача, после след нея скача веднага Михайла, после скача Рая. Да. Разбрахте ли? Да. На 3-4, като кажем, скача първо Ида. Моля да запъне аз. Готови ли? 3, 4. Много бавно, вие се едно сте се напили. 3, 4. Някой дори лет. Катастрофа! Ама едно да скачаме повече! Така.